Погоди. Добре, дошел? Тук сме. Най-после. Така си. Бързо, бързо, бързо. Бързо. Бързо, бързо. Нататък е. Бързо. Хайде. Българската национална телевизия представя детския игрален филм «Призраци не съществуват». Пий ни си сокче! Такаши.
Готов ли си? Хвани здраво. Удряй силно. Едно. Две. Три. Четири.
Гледахте японския игрален филм «Призраци не съществуват», подготвен за излъчване от екип на главна редакция «Детски и младежки програми».